И сега директно включване отново. Интервю от капитана на Локомотив Пловдив 2001. Браво, Лебо. Неро е ред. Да, да, и той ще дойде. Да, да. Здравейте, господин Зиска. Златко Шавара. Златин, Златин. Името му е трудно. Моля ви да го снимате по-подробно. Не е типично. Така, имам много въпроси към вас, така че ще започна с първия. Как се чувствате като капитан на Локомотив Пловдив? Чувствам се добре, искам само да направя едно признание. Капитан съм не заради уменията ми или си ми качества, защото дадах пари на треньора. Това е ясно на всички, но искам да заговорим реално. Получи имаш червен карточ, па нямаше да играеш. Да. След тези думи. Къде мислите да продължите? Как се виждате в бъдещето? Къде да си не трябва? Така, понеже съм доста близък с треньора, раздавам пари под масата. Искам да кажа, че ще го следвам навсякъде. Мисля, че сте доста... подобен. Не мога да се изразя точно с една дума тъп. Отговаряйте на въпросите, на които го питам, не се превете на остромен. Да. Съжалявам. Няма за какво съжалявате. Не съжалявате. Ти си като Диков, бе. Какво е... Какви са плановете ви за в бъдеще? Надявам се да се развия професионално. И да стана футболист. И в... ако това е дългосрочен план. За близкото бъдеще ми трябва пари за татус. Малко съм закъсал и се надявам... И от гач. Надявам се да успея ги събега. Какво мислите за старши треньор на отбора? Както ви казах, ние сме малко близки, но неофициално пускам пари под масата. Ако трябва за пред камерата ще кажа добър треньор, специалист, напомня ми леко на Антонио Конте, но без косата. Отново глупости, глупост след глупост. Вижда се, той все пак е футболист. Откъде е лакера? За старшите на мъжкия отбор, какво мислите? Войн Войнов. Мисля, че е добър специалист и се надявам Бога да е добре и да почне да печели. Мислите ли, че имате място в първия отбор? Това не мога да го коментирам. Моля за малко. Да, имам да разбиране. Анчо, родни се, броди с Анчо! Микрофона изключи, Ангел Челебиев да се премести. Не мога да коментирам, ако съм заслужил, ще играя там. Ако треньора мисля, че съм заслужил. Вие как се чувствате? Смятате ли, че сте подготвен да играете за първия отбор? Смятам да, че съм подготвен, но пак казвам, това не мога да го казвам аз. Казвам от треньора. А мислите ли, че вашите килограми и телосложение са... как да се изразя? Отговаряш на нивото? Отговаряш ти на нивото на първа лига. За килограмите не знам, но за характера съм сигурен. И за татуса. То характера не игра, момче. Злато характера. Играе само характера, мое момче. Злато характера? Изключително мъдро изказване. Променя си не, не е тъп, ми е... Много добър. Добър. Така,